Влизаме в играта. Децеловка. Ето е рожденичката. Ивка, дай на петичка. Добре дошъл вкъщи. Добре заварил. Какво ще ни представиш днеска? Ами мисля за емоционалното въздействие на етеричните масла. Да поговориме. И как те влияят върху психиката и оттам върху цялостното здраве на организма. Супер, супер. Здравей, скъпи приятели. Нашето семейство, ето я и Мелани, тя ще ни помага тук с всички етерични масла. Днеска темата е как си помогнем на емоционалното здраве чрез етерични масла. Нещо много интересно. Етеричните масла, за разлика от другите суплементи, които има като омега-3, пробиотични фибри, витамини, минерали и така нататък, имат така доста по-интересно въздействие. Днеска ще поговорим именно за това. Ивката е донесъл един специален уред, различни масла, които може да ни разкаже. И най-важното, как може да си повлияем емоционално на нашите емоции, така че да сме малко по-балансирани и да знаем как да го направим това по-балансирано. Разбира се, аз искам да кажа нещо много интересно, което научих скоро, което до момента не се бях замислил. Всяко едно нещо в природа има специфична вибрация, нали така? И какво пише тук? Ароматерапия и вибрационно лечение. Чистата точно така. Лапа. И съответно тук има цяла книга на тая тема. И съответно, едно от най-интересните неща е, че когато разглеждаме храната, когато разглеждаме така важните неща, които трябва нашето тяло да приема, това са различни вибрации, които те влизат в нашето тяло и стимулират различни структури. По същия начин и етеричните масла действат по този начин. Но знаеш аз какво установих? В природата, за разлика от, да кажем, когато си вземеме лекарства, ще решаваме да пиеме лекарства, с много ще влезеш ти да... когато решаваме да пиеме лекарства, да кажем, вземаме обсерин или нещо от сорта, тези неща са базирани на натурално, на, как да кажем, на самата природа и взаимодействат с нашето тяло. Обаче, понеже са синтетично направени, са много остро направени, има само една вибрация основна или едно вещество, което е много силно изразено и няма абсолютно никакви други вещества. Това е все едно да изпитвате само една единствена емоция в живота си и да нямате опция да изпитвате другите емоции. Да няма палитра от емоции, да няма преливане по същия начин. И... Същото нещо се случва и с синтетичните масла, защото синтетичните масла се правят относително доста... Петролни продукти. Да, да кажем, че почти са едно към едно. Синтетика са. Да, като ги миришеш, трябва да имаш разпознаваеми, нали? Но като цяло, ако не си запознат, много често ще се объркаш и ще кажеш, че са сходни. Да, ако не си пробвал чисти. Точно така. Когато обаче е синтетично маслото, то има само една вибрация и отделно има, почти няма другите есенциални неща, там терпените, които са важни за тялото. И тази една вибрация много често не е окей. В природата повечето етерични масла или въобще повечето храна, тя е съвкупност от много вибрации и се гледа средната вибрация на даденото нещо. Да кажем, то има 300 херца, 200 херца, 100 херца, 500 херца, 3 херца и това е на голяма палитра. Така както ако си представим, че в музиката има тези еквалайзерите, където определят баса високо и си нагласяш звука, по същия начин действат и действа самата природа. Това нещо, доколкото разбрах, се нарича на английски scalar waves. Тези scalar waves са най-адекватният начин за нашето тяло, защото има нужда от такъв холистичен подход, в който всички тези вибрации влизат, обаче се гледа все едно средната вибрация. И ние най-вероятно днес ще споменаваме именно тази средна вибрация, която е подходяща, която резонира с нашето тяло. Но това е голямата разлика между синтетични продукти, независимо дали са добавки, дали са масла, дали са лекарства или каквото и да било, и между тези, които са в природата. В природата има много по-различни шумове, не един единствен звук, а са много различни звуци, които правят хармония и нашето тяло е устроено доста по-добре така, защото по същия начин нашите органи и системи, те също имат различни импулси. Да кажем, черният дроб не работи на едни определени херци, той работи на много различни херци, но да кажем, средната му частота или си каква. И по този начин реално тези неща влияят доста по-добре на здравето. Но това исках аз да кажа в днешния лайв, което бях научил. То е точно наскоро. Така, да, че идеята, ако се види един химичен анализ на едно масло, то съдържа, да кажем, 30 химични съставки.
И примерно по височина едното е с по-малко съдържание, другото с повече, повече, едното е пика му е тука, но другото е тука, другото е тука. Има съвсем мънички пикове, които почти никакво съдържание, но те оказват понякога огромно влияние в баланса и в комплексността на маслото, отколкото ако се вземе само пика, те правят анализ фармацията. Това масло има пика му едит кое си вещество, синтезират го, синтетично го правят, т.е. едно, както каза ти, и правят аспирина, примерно. Да. Примерно интергринина е растението, от което са направили аспирина. Обаче аспирина има странични ефекти, остави, че е синтетично, ами е само единия химичен елемент, а всички други ги няма. Да. И ако няма 10 от тия 40, и това е проблем. Ако е замърсено, ако не е извлечено както трябва маслото, и това е проблема с синтетичните, увредени, фалшифицирани, смесени, разредени масла. Да. И когато говорим за холистичен начин на живот, за здраве, за всекидневна употреба, идеята е, че кажем, ще се наложи пример с аспирина на някой човек да го изпие. Понякога тези неща помагат в точните условия. Но това са единични случаи, в които трябва тази вибрация или това вещество да е много голямо, за да повлияе добре, нали? Обаче в генералната част от живота ни, да кажем в 60-70-80% от ежедневието ни, трябва да се базираме именно на такъв тип по-холистични методи, които да балансират по-добре нашето тяло. И заради това те нямат странични ефекти на фармацевтичните продукти. Винаги имат странични ефекти, синтетичните продукти. Те са петролни продукти и са изкуствени. И винаги има страничен ефект. Докато природата така го е създала, че няма, защото той е балансирано и работи с тялото, с вибрацията. Може да не ти повлияе в момента да не е това масло за тебе, но няма да те навреди. По никакъв начин. Това е разликата. Супер. Еми, искаш ли да дойдеш за малко на камерата? А пък аз ще се включа отзад да погледна, ако имате някакви въпроси и вие да поговорите малко още повече за емоционалното здраве. Ето ти едно микрофонче на тебе. Ти откъде ще се измъкнеш? Ще се измъкна тук и ще гледам с вас какво се случва. Добре, хайде да видим сега с Мелани как ще се сработим. Аз наистина чух бего от това, което вие казахте, но както винаги твоята информация, разбира се, е феноменална. Благодаря, че споделяш с нас. Важно е винаги да бъдем информирани. А днес нашата тема, за която всъщност сме се събрали тук с Ивката и с Мелани, която пипори, е да поговорим за емоционалното ни здраве. О, Мелани, твоето емоционално здраве се променя много рязко. Скажи, пипалкаш ли? Със сигурност сте усетили как покрай всички тук COVID, пандемии, затваряния, отваряния и така нататък. Малко или много ние някак си се променихме. Всеки има някаква различна емоция от преди и със сигурност емоциите сме говорили, че влияят изключително много на здравето. А сега точно за това сме се събрали с Ивката ни помогне. Много хубаво. Ивката да ни помогне, да ни разкаже повече коя емоция, как можем да третираме, как можем да повлияем и какво повечето пъти, да кажем, гняв, до какво ще ни доведе. Аз знам, че ще ни доведе до бръчки, които са свързани с именно тези тук бръчки. Гледал съм видеа, между другото, точно с пис, как успокояват рев истеричен на бебенце, как му дава да мирише и просто спира след поминуте. Само може на него друго ден, но почва да се успокоява. Ами тя, нашето бебенце е готово да спи, само че е решило, че е интересно. Съвсем ще се значи, ще ги мажа, ще мажа Анди с пис и от време на време бела. И лавандула, сирените, има много варианти. Но, нали, както казахме, че и всеки орган в тялото има определена вибрация. Всяка емоция действа на определен орган. Примерно гняв и действа на черния дроб. Ти ако теиш злоба, гняв към нещо, страда черния дроб и съответно, ако имате проблем с черния дроб, погледнете емоцията, дали не тъйте нещо към някого, не може да простиш на някого или примерно емоцията страх действа на бъбриците и на бъбричните жлези. И съответно, ако имаш проблеми с бъбриците, можеш също да видиш какво... И тогава е добре да използваш масла за тревожност, за успокоение на такива тревожни чувства и на страх, като хвойната, примерно, или блендове готови, които са. А те как се наричат? Наричат ли се, примерно, кидни бленд? Не, те са... Примерно, те имат емоционална серия, дори готови масла, ако не си правиме сами, защото ние може да прочетем, има достатъчно информация, кои масла
са за тревожност, кои са за стрес, кои са за, за сън, кои са за да ни тонизират, примерно за повече страст, за повече така желание за живот и въобще и любовна страст. Може да използваш пешен, защото са масла, които са, примерно канела, горещи масла, които са, работят в тази посока. Но пък аз и Иванка сме различни, на мен може да ми действа тонизиращо, на него може да не му действа или да му действа успокояващо. Да, да, да. Защото маслата, нали, работят с емоциите на конкретния човек, нали? Аз съм почти убедена, че примерно всеки има някакви неща, които си ги е вече хванал, какъв е проблема с тях като емоционално нали, ориентиране. В този случай, примерно, аз мога да кажа, че при мен, да, може би се гнева, аз се гнева малко повече, имам гняв, който пробвах се да го изчиствам по какви ли не начини. И примерно кардамона е маслото, което е за, за гняв. А отделно, че нали, аз имам и приложения, които да. Проверявам и гледам. Да. И мога да видя за конкретната емоция, кое е, кои масла са и съответно да си направиш смес, да си сложи дифузера. Дифузер е за емоционална ароматерапия основния инструмент. Не? Емоционално ние може да ги мажем маслата и пак ще вдишваме. Може да вдишваме от дланите или от шенцето и както на нея и дадох. Но ако пуснем дифузера, той разпръсква във въздуха маслата и най-добре се приемат от обонятелния нерв, който е най-късия и влиза директно в мозъка. И променя моментално емоционалното състояние. На секундата? Най-бързо от всичко, да, защото не се обработва, ми директно влиза и затова може да усетиме някакъв аромат и да ни върне в миналото, да усетим емоция. Може да те успокои, може да те тонизира. Тонизира, да, тонизира. Точно заради това харесва много моментата, защото тя е перфектната в моментите, в които... Искаш ли да те намажеме с пис? Айде, намажи я с пис. Аз исках да кажа нещо много интересно. Тялото, освен мускули, освен кости, има едно нещо наречено фасция. И фасцията задържа общо взето мускулите. И само, че фасцията е нещо много така голямо като понятие. Това е буквално една жива матрица от свързани като невронни молекули, само че не са нервни клетки, обаче през тях се пренася изключително бързо информацията. И то на по-скоро на електронен принцип, да го кажем по този начин. И маслата много често влияят добре. Спомниш си ти преди няколко години, когато се запознахме с маслата, си говорихме, че намазвайки се там по стъпалата, да, да, за няколко секунди вече тези молекули са в кръвта. За минути е в цялото тяло, във всяка клетка. Точно така. Една капка. Това нещо няма как да се обясни с кръвообращението или с лимфата, защото тези процеси са изключително по-бавни на фона на фасцията и как работи тялото. И фасцията е един механизъм в тялото, който Томас Майер, един от така учените, който описва цялото това нещо в една книга, нарича се Anatomy Trends. И там има различни канали, които са много сходни с тези на китайската медицина и много често се допълват, не винаги, но минават през различни механизми. И общо заето линиите на фасцията са едни канали, които тече много бързо информацията и когато си намажете дадено масло или нещо на фасцията, то много по-бързо минава през тъканите и достига веднага до тялото ни. По същия начин информацията, която се движиме, ходиме, стягаме си мускулите, отпускаме си, ние четем информацията по този начин, ние това не го осъзнаваме, защото то е някакъв такъв заложен механизъм и естествен за нас, нали? Но е механизма, който ни първо ни кара да сме много по-ефективни, чисто като енергично, и второ да сме по-балансирани като, не само като емоция, по-скоро и като физически да се разпознаваме къде се намираме в пространството, да комуникираме вътре в клетките, заедно с околната среда. Миналия път точно със Семи споменах за маслата, за фалшиви, за модифицирани, защо не работа, защо... И има един тест или там някакъв анализ на хиралност на маслата, което означава, аз не знам подробности точно какво, но специалистът от doTERRA, слушах един от главните, че това е пространство, в пространство, положението на маслото в пространството. Каквото има предвид. Самата молекула дали но е вляло, когато е, да, и когато е не е чисто, не е добито по добрия начин, който трябва, това се губи въобще и качествата, свойства на маслото се променят, затова не работят другите масла. Да. Информация също е доста важно нещо. На този принцип е до голяма степен е и хомеопатията. И така се базира чисто информационно поле.
И да, може наистина доста добре да се повлияе на него. Аз мога да кажа един много лесен хак, който през последните, може би няколко месеца използвам, за да се балансирам емоционално. Първото нещо, което правя, е сутрин, когато стана и отида да карам децата на детска градина, на училище, после пътувам към работа, това нещо отнема доста трафик, обикновено час, час и нещо. И горе-долу навръщане имам също време около час път, задръствания напред-назад. И като цяло хората се издерваме доста от трафика. Не може, нали, да предвидиме колко ще е голям трафика, колко ще е за голямо задръсване, дори ще има катастрофи и трафика. Две деца в колата още по-бързо си. Да, едното повръща, другото се чудиш какво правиш, още взето правиш страшни маневри, както и де, нали, всеки минава през тези неща. Но това, което на мен много добре ми влияе, аз изявам етерични масла в колата и ето с това нещо, което смятам, че е доста ценно за много хора, това го казвам като хак. Супер, да, това, е това е дифузър на doTERRA, който е мобилен дифузър, той не изисква кабел, макар че се зарежда, но има батерийка вътре и го прави много лесен, защото е малък, слага се водичка, слага се някакво етерично масло, пуска се и си работи в колата изключително добре, много добре освежава въздуха, пречиства го от всякакви газове такива, които дишаме, ако да кажем, сме през тунел, да. А понеже тук в Люлин не правят тунела и си е доста бавно и задръстено, буквално седиме по 15-20 минути на едно място. Така много лесно се пречиства въздух. Аз лично използвам мента и други неща сутрин. Те ми дават една свежест. И другото нещо, което комбинирам в това нещо, надишам около един час и правя ароматерапия буквално в колата, без да ми коства никакво време, защото го комбинирам с пътя. Да. Другото нещо, което правя, аз правя дихателни упражнения. Като дихателните упражнения са буквално елементарни. Просто имаш два патърна на дишане, които аз използвам. Единият, когато искам да се фокусирам, е така наречения бокс бридинг или кутийно дишане, квадратно дишане на български. Като за идеята е дишаме за около 5 секунди или 4. Аз лично обичам 5 секунди. 5 секунди вдишам, 5 секунди си задържам въздуха, 5 секунди издишам и 5 секунди отново задържам въздуха. Това е един метод, който го използват в американската армия, така наречените Navy SEALs или пехотинци, за да репрограмират изключително бързо мозъка си и да се фокусират и да са в на момента. Да са тук и сега, да са готови да действат. Да. Независимо от това. Да са осъзнати от ситуацията. Да. И по същия начин, аз това нещо го практикувам в колата. Имам едни приложения, които си ги използвам, пускам го на телефона, то си вибрира и се чува един звук. После задържа, после пак. И може да си пуснете и музика, нещо да било още по-приятно. Обаче това си ми дава един ритъм. Аз си дишам така едни 15-20 минути и много добре ми действа. И по този начин аз комбинирам ароматерапията и дихателните упражнения, които много добре повлияват на, как да кажа, на психическото здраве и да се чувства човек, мисля, че няма батерия ивка. Повлияват доста добре емоционално и обикновено тези неща нямаме време в ежедневието да ги правиме. Освен, нали, ако не си отделим. Да, пътуването е много удобен метод. Да, и аз другото нещо, което някой път правя, ако не дишам, слушам аудиокниги, нали? Но това е вече друга тема. Друг тип дишане, който също ви препоръчвам комбинация с маслата или без, е дишането 4-7-8, дишаш за 4, задържаш въздуха за 7 секунди и издишаш за 8. Този метод е малко по-труден за повечето хора и първоначално, така че е хубаво да го практикувате първо вкъщи, преди да почнете да го правите в движение, защото трябва да се задържате малко повече въздуха, нали? Като за начало всички тези методи, ако ги практикувате, хубаво е първоначално вкъщи да ги овладеете като ритъм. И след това, като ги направите една-две седмици вкъщи всеки ден, много добре като ритъм се задава. И дишането е начин да се създадем ритъм и много добре влияем емоционално да се балансираме по този начин. Отделно с маслата ти си по-запознат, кои масла използваме. Аз лично съм усещал, че ментата много добре ми действа. Да, мен е една от любимите масла. Някакси ме... караме да живам. Тя е приповдигаща, също време балансираш, тя не те изнервя, маслата не те изнервят. Също така, понеже спортуваш, аз преди тренировка винаги използвам. Пия вътрешно, може да си намажеш на гърдите, отварят дробовете. Повече кислород дава, отделно че антисептична, чисти въздуха за гърло, дори при настинки и всякакви други неща. Част е от много блендове, отделно. Хубавото е на нея за маслата, че отделно, че емоционално може да те приповдига и освежава, може да ти действа антисептично за гърлото, може да ти действа за стомаха при храносмивателни проблеми. И е един комплексен подход, една мента, една-две капки, една капка дори, защото тя е супер силна.
Би ли казал горе-долу какво е съотношението на етеричните масла спрямо билките? И да, етеричните масла са така, се смята, че са 50 до 70 пъти по-силни от билките. 50 до 70 пъти? 10 пъти, да. И затова, нали, казват, че една капка етерично масло от мента се равнява да изпиеш 28 пакетчета чай от мента. Реално, грубо казано, за да съберем, да направим етерично масло от, да кажем, 5 мл или 15 мл, както са тези по-големите, колко горе-долу мента трябва да се събере? Грубо за мента не знам, но примерно за маточина знам, че е тон и нещо за 1 кг. Един тон? Един тон и нещо листенца и... Маточината знаеш масло. Какво растение за 1 кг масло. Да. А за розата вече е 4 тона. Да. Нали, там вече отиваме много. Лавандулата примерно за 15 мл е може 14 кг. Може да бъркам, да. Но са килограми растение. Да. Да се дестилира и то зависи как се дестилира. Примерно тамяна, смолата от тамян се дестилира 5 дни. Да, за да могат непрекъснато, за да се извлекат всички, всички вещества и да има този терапевтичен ефект, защото има разлика колко да. Време се дестилира. Да. И затова са и скъпи някои масла, просто защото са трудоемки. Да. Сандаловото дърво се добива, то е супер трудоемко, растения, дървета трябва да са от 15 до 20 годишни. Само сърцевината се дестилира за да се... Те могат да дестилират всичко, но примерно дървото е толкова дебело. Сърцевината, има видеа, се вижда, отделят страничната част и само тази стем... Да, там където е... И дестилират една много малка част, а дървото трябва да се отсече. Така ли? Да, и затова е много трудно за такъв застрашен вид е в Индия. Да, да, да. Нали, дотера имат цяла програма в Хаити да саждат сандалово дърво с хиляди акри, стотици акри за саждат. Това лично аз много ме кефи. И другото нещо, понеже все пак, нали, сега не знам, повечето мъже може би използват някакви парфюми и така нататък. Аз някакси не съм от този тип хора, които да ползват парфюми. Обаче пък използвам ето тези рулони, които ето тук ги виждате. Сега, еми, тя си ползва там други етерични масла, тя може да сподели. И ги ползвам като тип парфюм. Най-често аз използвам Motivate. Да, то ми е любимо, да, много. Аз много харесвам също. И много странно, не знам дали е добре или не, може да има, да не е така, аз си мажа леко под мишниците. Да, я също. И не знам защо, но просто така го усещам, че там трябва да си намажа. Някой път си мажа пъпа също. Това са ми двете зони, къде си мажа. Или отзад, ето тук, зад самите. Но някой път избягвам тук много да се мажа, защото явно имам космички и ми се запушват самите пори някой път може от самите мазнини. Да, това вече специфично за кожата, защото те са разредени с кокосово фракционирано масло. То е тънко, масло не е гъсто, но все пак ако... Като го втривам, после не е вероятно се получава. При тебе специфично, да, ако го втриваш, може да си по-чувствителен. Но китките, затушите на тази кост, на дори гръдна кост, отдолу на лимфите влиза ви. Да, аз по-скоро, защото най-вероятно като си махам косата отзад, от тези малките кости, когато ги пострижа, те след това се запушват. Може би самите... да, вътре самите фоликули са. Но когато имаш, нали, да кажем, излезе космите, няма как да се запушат, да. Според мен. И тогава, но това... примерно маслата и на рулоните, примерно DDR-а или разни имунна бомба, смес, които се ползват и при дечица, се мажат по гръбнака. Да. Така влиза директно и въздействат много бързо. Симфония на клетките има една... То е техника на Бой Труман, което е създал. Нанася се постепенно едно след друго. 7-8 масла или 10. Супер ефективно. Има възпалителен протокол, сърдечно-съдов протокол. Има за... какво ли не. Просто очудващо, фрапиращо действие. Съм го чувал това нещо. Но и да. Отделно, че нали, мазането на стъпалата, кое спомена, защото нали, имаме проекция на всички органи отдолу и по китайска медицина, нали, отдолу има таблица, може да видиш стъпалата, в коя част кой орган отговаря и можеш да мажеш тази област. Не, че ако намажеш, аз мажа цялото стъпало вечер, сутрин и вечер за имунитет с онгард, примерно. Много бързо въздейства директно. Аз преди се чудех, казвам си, на стъпалата ще намажа, ще ми въздейства на мозъка директно или на цялото тяло. Много бързо работа. Да. Както и това сме гледали една капка с кръв, как се разрежда за една минута с баланс на стъпалото. Ами да, и другото нещо, което, което научих наскоро, понеже голяма част от органите в човешко тяло, те работят до около 80-90 херца, да кажем. Нали, повечето органи са в този диапазон, нали, с плюс-минус няколко, но не нахвърлят толкова над. И примерно сега масла като розата, които се водят, че с най-високата вибрация. 300 херца.
320 херца, да. Мисля, че. Но реално то се взима тяхната, то как се води, хармония, демек се разделят на 2, на 3, се прави като вълната както е и се вижда каква е средната дължина на половината се едно. На половината на 300 е 150, на 150 е половинката, 70 и по този начин се вижда каква е хармонията. Сега, разбира се, че повечето органи, ако пишеш 73 херца, а вие се намажете 75, това нищо няма да стане. Нали? Не, то идеята е да повишиш вибрацията, защото болестите са от там бяха от 40-50 херца надолу. Да. Имаше даже таблица, грипа е на 40 и нещо, а после възпаление на ухо, примерно на 3. На изус говоря малко, но примерно рака е на 25 херца. И затова маслата работят, защото те ти повдигат вибрацията. Те всички са над 40-50 херца, зависимост от маслото. Тамяна е примерно 140 или беше 100 и нещо. И заради това, повдигайки вибрацията, органите почват да работят не на ниските частоти, а на по-високите. Аз смятам, че за да може човек наистина да хване цялата есенция на това, което говорим, и първо трябва да започне да експериментира, да използва доста масла, и второ трябва да си води дневник. Водейки си дневник, водейки си дневник, човек според мен много по-лесно може да разбере какви емоции, кога ги изпитва. Сега, еми, ти може би си по-наясно своите емоции, аз не винаги съм толкова наясно със себе си, но усещам примерно, че когато съм такъв дразнещо ми е, чувствам се такъв леко нервно или такъв напрегнато. Да. Това го усещам много лесно. Усещам примерно чувствам се много добре, когато си играя с децата. Това винаги ми е било нали, някакъв показател и веднага ми се отразява. Те са някакси необременени. Самия акт да си играем примерно 1-2 часа с тях, много добре ни действа емоционално. Но примерно не всички емоции, примерно гняв, страх, тези емоции не мога да ги изпитам, аз не мога да ги усета примерно на момента. Гняв, ако стане някаква ситуация на път или нещо се ядосвам на децата или някаква такава ситуация и усещаш такава ярката. Но тя е нормално да усещаш. Не, това обаче... просто да си осъзнат, че усещаш. Да. Това е хубаво да, естествено, като ти усещаш, по-добре отработи, но да осъзнаваш, да не изпадаш в сляпа ярост, както казвам. Да, обаче според мен има много такива потушени емоции, където те реално според мен са най така проблемите, защото са примерно 24 часа, тя си върти тая емоция, сиди си ами, сега. Да, аз слушах даже като идвах в групата, в затворената едно видео с Джулия, която е натуропат и молекулярен биолог, така и говори точно за емоциите. И маслата работят, примерно, работиш за осъзната емоция, използваш някое масло или дори за физически аспект, но то работи и върху неосъзнатите емоции, ти може да решиш проблеми, които въобще не мислиш, че ги отработваш, работейки върху възпаление на гърлото, да кажем. И повечето хора, които използват маслата дългосрочно, виждат, че те се надграждат и стават се в все по-добро състояние цялостно с времето. Няма начин да слезат надолу. Точно така, да. И другото, което е, ние пак не веднъж сме говорили за това, че използвайки лекарства, които са нали, лекарствата от аптеките, не можем да решим голяма част от нещата. Прикриваме различни симптоми, замаскираме ги, натъпкваме ги малко по-надълбоко, които после се изразяват с различни други симптоми, които ние отново ги тушираме с следващото лекарство и в един момент, за наша жалост, нещата тотално взимат драстичен обрат, като се проявяват в някаква по-сериозна болест. Точно за това е това, бих казала... Те работят с първопричината, основната и лековат в дълбочина, а не потискат симптома. Аз винаги обичам да давам такъв пример, само на колата ти светне лампата на маслото и ти да изтръгнеш или да залепиш лепенка върху лампата и да продължиш да караш и си решил проблема. Точно така, да. И в крайна сметка, да, има един вид лечение, т.е. самото тяло повечето пъти трябва да се пребори, трябва да си мине през това нещо. Има си различни оздравителни процеси, през които трябва всичко да се случи, за да може да се стигне наистина до оздравяване. Но сме свикнали, примерно, заболява ни главата, дай сега ще хапнем следващото лекарство. Да взимаш децата. Как скажете, някоя интересна практическа... Започваме. Да. Започваме по-практически. Мога ли ти взема детето? Да. Приспахме детето. Намазахме мелони с пис
И Мелани се окрути за 2 секунди. Да, сега ще поговорим наистина малко по-тематично върху това какъв проблем, как може да се реши, защото аз смятам, че повечето проблеми, макар и да не ги осъзнаваме, защото не, да, както Иван казва, не винаги на всички сме нати с емоциите, макар и да не ги осъзнаваме, има някои ключови неща, които може много лесно да се ориентирате по тях. Да кажем, имате болки в гърлото, това ми е мой любим начин да показвам. Болки в гърлото, което напоследък става доста често. Болките в гърлото обикновено е или нещо, което сте изказали, или нещо, потисната, което сте емоция, премълчали. Да. Не си изявил емоция и потискаш в себе си. Това е най-малкото, то ти дава сигнал. Въпросът е да не го потискаш, за да слезе надолу и да стане по-сериозно. В следващия момент, който се обръща ларингити и така нататък. И... Да, и вълшебното хапче ще спре. Нали, процес дълго да се обясни, нали, да се промени мирогледа на хората, но да. Защото те търсят повечето пъти вълшебно хапче, какво да изпия за това и да го реша. Не е така. Нали, по-комплексно е, трябва да подходиш. Да. Нали, не може да ти кажат, примерно, чесъна, лекува или какво си, ти да ядеш само чесън. Нали. Естествено, че ще ядеш балансирано, ще се храниш правилно, ще ядеш зеленчуци, ще... Просто ще добавиш. Ще спортуваш, но не, нали, няма едно нещо да реши. Маслата решават много проблеми, решават много различни неща и... Работейки върху грудото, може да решаваш подсъзнателния проблем, който дори не го осъзнаваш. Точно така. Аз също нещо, което съм си го намерила и което много често го обсъждаме с моята хомеопатка, и тя е и хомеопат, рейки мастър, mm-hmm. и всъщност нашия лечител, така да кажем. След като започнах всички упражнения с лице, по лицето си и съответно използвам гуаша с различните масажи, усещаме винаги коя точка ни наболява повече. В този момент, в който ни наболява някоя точка, аз съм си хванала всъщност моите точки, които си ме наболяват, са ми ето тук тези. Това са по китайските канали, това са точките на жлъчката, съответно жлъчка веднага свързана с гняв. Факт е, че понякога се гнева. Хубаво е, че примерно по този начин, с правилното масло, с някакви макар и външни масажи на точките, успявате да въздействате на органите. Много интересно как, наистина, китайската медицина за мен е една невероятна бездна и има много отговори на нещата, но в случая опираме точно и до етеричните масла, за това, че чрез техните вибрации, чрез тяхната употреба, може лесно да решим някои проблеми. Я ми разкажи сега за това. Предполагам, че дават различни проблеми. Това е, отвори, защото ти говориш за, точно за емоции и вибрации, ароматерапия и вибрационно лечение. Случай, имам и книга, нали, етерични масла и емоции, която пък директно на английски по-трудно ще се превеждаме в ефир. Но примерно можеш да видиш за кое масло как действа, какъв тон е, как се дестилира, и отделно дава, нали, връзка с коя планета е, те всичко е свързано, защото, нали, както това растение, коя чакра е, с кой цвят, кое животно, въздух, земя, утвърждение, допълнение. Но, примерно, има духовни приложения, маслото отбор, примерно, е с защитна енергия, която подкрепя интуитивните хора. И маслата са, за да започнеш ти осъзнато да се самолекуваш, а да не да търсиш авторитети, защото ти се познаваш най-добре по принцип. Абсолютно. Да, да, не веднъж сме говорили за това. Много е важно да сте нати със себе си и да вярвате на собствените си инстинкти, било то за храната, било то за това как да оправим някоя емоция, някоя депресия. Сега искаш ли да поговорим малко повече за емоционалните депресии, защото напоследък забелязвам как хората се затварят повече в себе си. Комуникацията с другите определено не ни върви. Какво би препоръчал ти като, примерно, хора, които имат панически атаки за такива емоционални, сериозни проблеми? Да, това е доста масов проблем. Напоследък, да, ментата е едно от маслата, да, защото говорихме с Ванката, то е едно от топ маслата за решаване на панически атаки. Много е лесно, защото човек, ако реши да използва маслата, може да намери информация както в интернет, както и в, ако някой го е въвел, примерно в нашата общност, примерно ни помагаме директно на хората. Но могат да намерят, просто да потърси кое масло е за това и да си реши моментно състояние, да се балансира,
за да може да не навлиза по-дълбоко, защото масло е с това самотяване, което казваш. Точно така, аз това съм го забелязала, както и съм забелязала повечето пъти при децата, всички тези емоции пък избиват към нали, агресия или по-скоро децата започват да стават хиперактивни, започват да стават наистина неконтролируеми. За хиперактивни деца какво би препоръчал? Да, между другото, тези масла са за емоционална ароматерапия, има серия, но има и за детски масла и те са предимно с такава насоченост. Примерно калмар е успокояващия блен, стедия е точно за хиперактивни деца, за по-заземяващо и по-успокояващо. Те са с по-леки, по-цитрусови масла, по-добре разредени, по-силно разредени за чувствителната детска кожа. Точно стедия е за хиперактивни деца. Калмар също, нали, но едното е по-заземяващо, по-стабилизиращо, другото е, примерно, ако пък е с малко по-друг аспект или точно това масло действа на това дете. Пи също, което му дал да помирише. Но те са специално научно изследвани, не така случайно смесени, с 4-5 масла, които са, примерно, Brave е за ако не се чувства неуверено детето. Да, забелязал съм, примерно, Анди има различни страхове. Него, да. Усещаш го как, примерно, пускаш някакво... Най-интересното е, че пускаш детско, обаче има така по-интересна музика, по-страшна. Да. И той веднага излиза от стаята космически и идва да се гушка. Така че, да, проблеми, примерно, с страха при дечицата, който много често може да се свързва, нали, с билото, различни емоции и така нататък. В такъв случай, това, което бих ви препоръчала, освен всички тези етерични прекрасни масла, Brave съответно като помощник, е и да не го насилвате да гледа нещо, за да може да прехвърли този страх. Няма да помогне, напротив, ще задълбаете проблема. Но оставете наистина човечето, когато е готово, то само ще си го осъзнае, ще си го пречупи и ще си продължи натам, но нека чрез именно това наше желание, нали, ти трябва да се изправиш пред проблема, за да можеш да го решиш. Да, но то не е укрепна психика, за да се изправя неосъзнато, то ще изпита ужас и страх. И ще задълбочи проблема и може още по-сериозно да... Да, аз го казвам от тази гледна точка. Едно време Анди го беше страх от високото и Иван видя, че се страхува от високото и продължаваше да го вдига нагоре, за да може да го преодолее, което аз бях против, нали, после го обсъдихме и разбрахме, че наистина по-подходящо е да го изчакаме. Когато той е готов, тогава вече ще може да... така че всички тези страхове е хубаво да се борят с едно прекрасно етерично масло, което е подходящо за децата, Brave. Относно нас, всички по-възрастни хора, които имат, да кажем, предстои ни интересен семинар, искаме да се настроиме така, че да сме фокусирани, освен рибено масло какво, и вода. Mm-hmm. Какво би препоръчал като етерично масло, за да седим фокусирани и да можем да бъдем максимално полезни? По принцип, единично масло винаги на първо място е розмарина за фокус и концентрация. Бих казала, пък ментата бях... Ментата също. Да. Нали, и вече готови смеси и блендове, които специално за фокус и концентрация е с бленда Intune или детския, който аз го харесвам много, защото е по-цитрусов, е Thinker, когато децата трябва да останат и да се фокусират върху задача домашно и така нататък. Ето това е, защото това, което забелязвам, за моя жалост, нали, съответно съм послушвала, така да кажа, разговори на различни мамчета, докато чакам Изабела пред училище, това, което забелязвам наистина, масово, може би особено при момченцата, много трудно успяват да си задържат вниманието, за да си напишат домашното. Те вече възрастните не си задържат вниманието, да, се разсеява, особено и с интернет, и борбата е за внимание, и моментално различно, а пък камо ли децата. Да. И затова дифузър е много ценен, защото ти когато го пуснеш, то успокоява психиката, балансира и може по-лесно да действа. Не е нужно да го мажеш, просто да работи дифузъра. Точно това щях да ви препоръчам, да. Настройте подходяща атмосфера за това детето да си напише домашното, нали, съответно светло бюро, чисто, просторно и както ние в момента използваме на бело бюрото, и пуснете един дифузър. Със сигурност ще видите, освен че детето ще ви бъде наистина фокусирано, естествено премахнете всякакви екрани, телевизори и телефони, защото това допълнително ги разсейва. Ако желаете, може дори да настроите интересна музика за тях, да не е агресивна, малко по-спокойна. Напоследък сме на Иван го нарича този... ние понеже че слушаме Майкъл Бубле и той го казва
пак ли с тези бабешки песни? Писна ми от тях. Аз от няколко дни съм на Майкъл Бубле, много са ми колени и са ми много тематични. Въпросът е, че масата хем ще го успокоят психиката, ще му дадат фокус и концентрация, ще изчистят въздуха, ще му действат респираторно добре и ще профилактират всякакви вируси, бактерии и така нататък. И имаме 6-1. Точно така, да, и сте сигурни, че оставяйки детето дори да го наглеждате, дори да му помагате за няколко задачи, сте сигурни, че то ще бъде отговорно и ще си свърши нещата. Аз смятам, че това трябва задължително да го пробвате, дори и за вас, ако имате, примерно, някакъв проект за предаване, в такъв случай настройте си наистина дифузера. Аз ползвам преди среща, когато трябва да говоря или, примерно, интюн или този фокус бленд, нали, отделно пия вътрешно масла и определено работи. Примерно, ето от книгата, понеже говорихме за фокус, и примерно мога да отворя и да видя лимон, розмарин, сладка мента, бленда баланс, който е за балансиран, интюн. И за възрастни, и за деца може да си използва. Просто е по-силен и вече предпочитание като аромат, нали? Аз бих ми използвала по-силни за децата вече, особено с това да се да фокусира. Ами аз бях предубеден и казваме, не, то е много, понеже на мен ми е силен, аз обичам малко по-леки аромати. А някои ги обожават, примерно, силните, но много често се препоръчват и, примерно, има масла при ADHD, как се нарича там на български, как беше тая измислена диагноза на лекарите, които им дават хапчета на запад постоянно. Да, добре, да. Е, пак да, невъзможност да се фокусират, да останат върху задачата, хиперактивност, така нататък. Те, за съжаление, се препоръчват много лекарства вече. Да. На запад е страшно. За наша жалост. Но има масла, които точно, примерно, ветивер, такива успокояващи, заземяващи масла за фокус и концентрация, дори, нали, има препоръчва се и резултати при аутизъм, при забавено развитие на децата, бленда DDR, примерно, когато бавно проговаря, има задържане в развитието си и работят. Смисъл, изпитано, проверено, не е просто така приказки, но въпросът е маслата да са чисти, мощни и иначе няма да работят. И за това и именно говорихме за тези масла, които са, нали, разликата между тези, които може да ги купите за 3-4 лева в аптеката и тези, които са истински. Да, има разлика в, огромна разлика в качеството, има разлика и в цената и това е не случайно. Признавам, живееме в България. Това беше коментар, който мисля, че някъде срещнах. Живееме в България, нещата са такива, че кризи и така нататък. Факт е, че всичко е доста скъпо, но аз смятам, че имаме много неща, от които можем да направим компромис с тях. Има други неща, за които не трябва да направим компромис. И говорили сме неведнъж за това, че, примерно, месото трябва да ви е задължително от добри произходи. По-скоро, ако трябва да избирате, не яще месо пред това да купувате малко по-конвенционално масово месо. Ако избирате етерични масла, то по-добре е да инвестирате в едно, което да е подходящото, отколкото да инвестирате във всички тези, които са по 3-4 лева, които Иво сега ще ви разкаже до каква степен химически те са отровни. Ами, да, в смисъл, то е петролен продукт, всъщност. Те не се приемат вътрешно и то е ясно, те не се и препоръчват. Докато, нали, някой дотера... може и да решат да ги приемат вътрешно, тогава става проблема. Ми ти дори като се намажеш по кожата, стават възпаления, а ти като го дишаш, то пак влиза в кръвта. Точно. Веднъж завъртили се в кръговрата, в кръвообращението, именно чрез дишане. Това от тук нататък... Те затова са толкова голям проблем почистващите и периодните препарати. И хората не могат да го осъзнаят, че това го дишат по цял ден и влиза в кожата. Парфюмите, ароматни пръчици, всякакви течности, ароматизатори, главен бич, защитовидна жлеза, масово има проблем, за атопичен дерматит, не знам кои други фактори има за него, разбира се, но ароматите влияят много силно и ако не са чисти, могат да имат сериозни ефекти в дългосрочен план, докато маслата чисте нямат странични ефекти.
Затова ви казваме, ако избирате нещо, нека то да бъде качествено. По-скоро не го купувайте, даваме ви препоръки, как може да си решите проблема. Имайте го това в предвид. Не дейте да се тровите излишно, при положение, че може просто да го отметнете това, да го махнете. Кажете си, да, това са прекрасни неща, скъпи са ми, не са за моя джоб, но няма да взема тези, които са ефтините, които ще ми увредят и така нататък. Примерно, няма да отида да си взема рибено масло от магазина, където ще ме натрови с живак и което после няма да мога да го изхвърля и да се отрова тук. Ще изчакам да събера пари, да инвестирам в нещо, което си заслужава, примерно. Било то дотера или каквото вие сте определили. По-добре, изчакайте правилния момент, нека това да ви настигне и да ви озре, както се казва, отколкото да се хвърлите и да правите безсмислени неща. Със сигурност, особено покрай коледните празници, мисля, че има прекрасни коледни решения и има някой, на който да може, примерно, да му поднесете подходящ подарък, било то с дотера или с каквото и да било. Аз миналата година бях на дотера и на дифузерите. Така че май по-миналата година купувах на всичките вкъщи с етерични масла. За мен по-добър подарък от това нямаше. А по-отделно, че дотера има такива програми, бонус схеми и въобще подаръци всеки месец за хора, които ползват, за да излизат много по-ефтино маслата. Факт е, че може да си го превърнете в бизнес. Просто проблем е, че много хора дотера, сега ще видят интернет, да, там продават. Обаче има други трикови и начини, когато ползваш, да ти излизат много по-ефтино. Първо да взимаш с 25% отстъпка, примерно, от цената, да не го купуваш от сайта, да ти връща дотера, точно, които да взимаш безплатни продукти. Да, в такъв случай, да. По-скоро проучете преди да пристъпите към това да поръчате на приятел един продукт, защото може реално вместо да давате тези пари за нещо, което, нали, в случая ви трябва, може да се обезпечите доста по-добре. Затова дотера разчита на така наречените wellness консултанти, които могат да те консултират, да ти обяснат най-подходящия начин, отделно да те въведат и да ти кажат как да ползваш маслата по най-добрия начин, как да ги купуваш оптимално, с най-много за парите си да получиш. И да не говорим колко безплатни масла съм получил за една година и този месец има тамян безплатен, дори който струва 76 евро, нали, при тамян определена поръчка. Така, аз това щях да ви кажа. Не дейте да бързате. Ние сме канал, в който се опитваме максимално да ви образоваме, да ви запознаем с неща. Разбира се, преценката е ваша, но нека вие да направите едно информирано решение. Съберете цялата информация от всякъде и тогава преценете дали ще си хвърлите тези пари за нещо, което ще ви натрови, или просто ще ги заделите и когато следващия път имате възможност, ще си вземете това, което ще върши работа и което ще ви помага. Нека да поговорим също така, интересно ми беше за това как всички тези емоционални сривове, които напоследък аз забелязвам, влияят или по-скоро как се свързват с червата, с чревното ни здраве и дали червата са основоположника на проблема с емоциите. Или ами, то, нали, така се твърди, че дори имунитета е 90% в червата или повече. И че серотонин и другия хормон на щастието, не мисля, и допамин се синтезират в червата. И дисбаланс червата може да доведе дори до депресии, всякакви сривове и всякакви други възпаления. Аз съм гледал различни кинезиологични канали, които възпалени булки във врата се следствие проблем в червата. Точно така, да. И това е един от най-лесните начини, защото червата и въобще здравето се лекува с билки най-масово векове, деца. Но не случайно ние сме толкова нати с билкарството. Имаме и доста билкови аптеки. Проблема, нали, с билките е, че трябва първото да се берат в правилния момент. Трябва наистина да са удоверени източници, защото билките не можеш да си сигурен точно кой кога ги е набрал. Другото, което е тук, примерно смятам, че една билка, за да може да ти помогне билото с чай, отвара или каквото и да било, трябва наистина да погълнеш голямо количество. Докато тук, една-две капки са достатъчни, за да може което да... Което ти струва стотинки. А билките, те му хлясват, трябва да ги са... Трябва да... Много време, много е трудоемко. Ти с три деца да вариш цял ден билки.
колко билки ще свариш? Примерно тук има 6 масла в един бленд, готово направен, и изпиваш 2 капки или се намазваш? Аз искам да ви кажа, че сутрин задължително при нас ритуал е да си пием чай, децата винаги пият. Еми, той е чай, нали, да е различен. Пък какво да сложа вътре, при мен са от билки. Той е шкафа, отваряш, падат някакви то пакетчета е хубаво, и така да, така чудесно. Не можеш комплексно и всичко да решиш. Естествено. Много е хубаво как, примерно, едно нещо може да бъде лесно повлияно с етерични масла. Супер лесно, да. И затова... мотото на дотера е лечител във всеки дом. Защото имаш една домашна аптечка, полека-лека надграждаш. Не е нужно да купиш, ти не можеш да вземеш 100 масла, но ти да вземеш 10 основни като аптечка или 3 или 5 за конкретен проблем и започваш да надграждаш. И факт е, че това е нещо, което ви остава, вижте, значи много силни са тези масла, така че вие, за да ги използвате, трябва наистина по една капка. Единствения път, когато успяхме да привършваме някакви количества с масла, беше докато бяхме болни от шарка. Аз не, нали, аз съм го минала, обаче всички други се изтръшкаха с шарка. Е тогава чайното дърво беше с шишенце и сипани. И да, единственото нещо, което им помагаше, беше наистина намазването на всички тези безброй пъпки с чайно дърво. Да, но беше... имаше резултат. Имаше, да. Лавандула чайно дърво, лавандула чайно дърво. През нощта по няколко пъти Адриан само седи и ми се смее. Вика, мамо, ти помниш ли, когато веднъж тук ме маза с лавандула? Той знае кое какво е, естествено. И после, понеже ние ставахме по 3 пъти, нали, той като почнем да го сърби, ставаш, мажеш. И той вика, и после бяхме много гладни и ние в 3-4 часа хапнахме нещо с него, после си легнахме. Но виж, лавандулата действа за пъпките, успокоява кожата, но тя и за сън. И успокоява нервната система и помага пък за сън. И... дремнахме малко тогава, после пак станахме да се мажеме, защото той беше, нали, се чеша навсякъде. Да, отделно е противовъзпалител, отделно се използва при алергии, с мента и лимон е комбинацията за седна хрема и алергии. И просто имаш един инструмент за толкова много неща. Така, и пак казвам, количеството е малко, за да може да се използва с дълго време, определено дълго време може да го използвате, да прехвърлим отново за чревното здраве. Какво би препоръчал ти? Като каза дълго време, аз като си взех маслата и си викам, бе, то ориган, той ще седи, няма да го използвам никога. Той е много силен и много мощен, нали, не е за дифузер, той мирише много силно. Обаче се оказа, че почнаха да свършва чешенцата с... симптоми получаваш. Той е един от най-силните антибиотици природни. Точно. Супер добър е за червата, антипаразитно. Номер едно е за гъбички по кожата, всякакви и други неща. И е много мощен, и е много силен. Той е горещо масло и не се пият по... той и другите не се пият по 5 капки. Да. Една капка пия, примерно сонгард или вес, и пресичам веднага симптоми, които то загрява вътрешно, пречиства също. И започнах да използвам и него. Други маса, които си мисля, че няма да ги ползвам, винаги им идва времето. Така са комбинирани дори, от дотера има такива комплекти домашни аптечки, които уникално са подбрани. Така, аз наистина смятам, че маслото от Риган е наистина феноменално и относно това как то влияе на чревното здраве, изпитвал съм го, преживял съм го. Нещо любопитно и интересно, което ще ви бъде полезно, защото повечето пъти съм на тема кожа, упражнения за лице и така нататък. Розацеята, която често може да я забележите, това е всъщност проблем с... това е инфекциозен проблем. Този инфекциозен проблем не дейте да го решавате с антибиотици в никакъв случай. Използвайте натуралните антибиотици. Било то салвия, било то, както споменахме, ригана. В този случай използвайте ги разумно. Аз това, което бих препоръчала, в малки желирани капсулки, капнете една капка. Една капка на ден ви е предостатъчно. Ще видите в примерно продължение на 5-6 дена, нещата ще се оправят. Естествено, следващата стъпка вие да можете да повлияете на чревната биофлора да се стабилизира, защото това, казахме, е антибиотик, вярно биологичен, натурален, но в крайна сметка убива всички патогени и не само, за това трябва да възстановим чревната биофлора, така че ви препоръчвам един хубав пребиотик да си вземете след това, за да може нещата да се балансират. Има много лесни и ненарешения, както Иво каза. Било то за спиране на някакви хреми, възпаления, които, нали, примерно, заболи ви гърлото, започне да ви тече носа,
какво тогава веднага използваш ти, защото аз... Сместа ER. Да, онгард е нашата. Пускам дифузера, онгард, редувам. Не, примерно, защото ти каза розацея и каза лесно. Ето, аз отворих си в групата и само написах търсачката розацея и моментално ми излиза готова рецепта, безсмъртнича лавандула и герани. О, супер, да. При розацея, примерно, с рецепта, по колко капки, с колко информация, много има. Да. Това ни е в нашата група затворена, нали, който иска да се присъедини, разбира се, ще получи пълна подкрепа. Но, примерно, мога да потърся за всичко директно. Примерно, римска лайка, здравец и кипари са друга комбинация. В 20 мл, примерно, алоэ вера, гел или дестилирана вода. И аз затова винаги съм питал, някой ми казва, аз ползвам, няма да казвам имена на други компании, примерно някакви касови, и казвам, добре, помагат ли ти, аз ги ползвам, примерно. Еми, не знам, добре, защо ги пиеш? Нали, идеята е да усетиш резултат. С маслата, ако, примерно, някое масло не ти действа, винаги имаш друга алтернатива и ще помогне просто. Само бъдете изключително внимателни в количеството, защото, пак споменавам, маслата са изключително силни и понякога аз съм на тази, нали, тема. Айде, ще ти капна една капка в, нали, пише, примерно, едно време правих лечение на червата с доктор Дани и ми беше написал една капка от чесън, беше една капка розмарин и така нататък беше изредил и аз капвам една капка. Само една. Защо една сега? Къде една? Къде ти си една капка? Какво ще направя с една капка? Две-три. Ето с две-три, защо трябва? Дай да си сипа аз пет, хоп, сипам пет. Ле-ле. Винаги сме свикнали, че повечето е по-добре, докато при маслата не. Така, да. По-малко често е по-добре, защото те са много силни и работят много, много силни. Мощно. И организма няма да му навредат. Аз имам случай, един познат беше изпил едно шенце лимон, 5 мл от това. Нищо му нямаше. Аз съм пил много голямо количество, пробвал съм, няма проблем. Просто оригваш малко повече на лимон и организма изхвърля излишното. Mm-hmm. Ако е някое много мощно масло, примерно може да натовари черния дроб, защото той ще се опита да се справи, но не че го увреди или нещо го направи, просто ще отиде на вятъра маслото. Но когато са остри случаи, примерно някаква кандида или нещо, има капсули, се правят по 2-3 капки от 3-4 масла и те стават 10 капки. Не е нужно непрекъснато да го пиеш. Трябва да е определената кандида, нали, да се изследва и тогава вече взимате правилното масло. Нали, не мисля, че има някакво общо масло, което да... Има, но е хубаво да таргетирате нещата. Така че веднъж знаете какъв е проблема, щом го имате вече, знаете какъв е проблема, изследвали сте го и го таргетирате с правилното масло. Има си, той има информация за пилори, за друго. Кандида. Албикана. Примерно, да. И си решаваш проблема. И аз съм питал, добре, кой продукт или друго нещо, като каквото ще де, ще имам решение за херпес, за главоболие, за щитовидна жлеза. Кажи за херпес. За херпес, чайно дърво, тамян, лавандула, маточина. Много масла могат, онгард. И трябва да видиш кое на тебе най-много ти действа. Така, херпеса винаги знаете, че се свързва с това, че имунната система ти е долу, ти е паднала. Но нещо, което искам да забележите, дали ще ви се повтори, когато имате загуба на човек, както и да е, нали, бил то по-близък или по-далечен, при скръп, при именно точно тази скръп, тази емоция, изпитвайки я, много често се може да избива там, да. То е свързано с стреса често. Да. То пак е имунна система, пак е и друго от една друга натуропатка съм слушал. Липса на съединителна тъкан в храната, липсва колаген, съединителна тъкан в... Да, това е херпес зостер, е реално проблема, който всеки го носи, но понякога излиза именно този проблем, когато има срив на имунната система. Не се притеснявайте, лесно може да се повлияе. Аз това щях да те питам, дали този херпес вече веднъж излезейки наяве, трябва да се маже локално или се приема орално, примерно чайно? Ами ти като пиеш вътрешно си повишаваш имунната система, изчистваш се от бактерии, патогени и дори да избива много. Аз като малък бях постоянно с херпеси. Лющеше ми се кожата на главата преди да почна маслата. Просто суха, лющеща се кожа.
нищо не ми се лющи, даже и физиор така нямаш никакъв проблем. Не е по-добре, да. Просто не съм пил за кожата, аз пия масла непрекъснато за други неща. Да. Пия цитруси, в кафето си слагам канела, нали, за конкретно за истинки и за някакви други. Ползвам шампуана, който е с етерични масла и нямам никакъв проблем. Не ползвам, нали, приемни почистващи такива токсични препарати, пак ползвам на дотера с етерични масла. И организма се изчиства и балансира и ти, аз не съм работил за това нещо. Да. Но и беше просто много суха, да, и просто ми лющеше ми се кожата. То не, дори и севоре имах. Тук ми е излизало така, люш се. Ти като се балансираш емоционално, вътрешно се изчистиш, нали, гледаш да се храниш правилно, колкото може, а и абсолютно никакъв проблем. Винаги сме казвали, здравето определено трябва да бъде отвътре навън, колкото и да си искаме да изглеждаме добре и да понамажем нещо, нали, да се случат нещата. Нямаме ли го вътрешното здраве, което ти избива, то било то херпес или тази пъпка, ще продължи да излиза не на същото място, на друго. Нещата трябва да са, това са показателя, за който Ивката каза, червената лампичка, която ви съветва, която ви алармира, че нещо не е наред, трябва да промените в цялостното си здраве. И бъдете сигурни, друго, което само последно ще заключвам, е, че когато искаме, да, искаме да сме във форма, искаме да отслабнем и така нататък, или пък, примерно, мъжете да имат плочки, не се стремете чак толкова много към именно това физическото излъчване. Стремете се към това да бъдете здрави. Нещата се нареждат абсолютно перфектно. Стремете се да бъдете здрави. Веднъж, щом сте здрави, и плочките веднага си идват. Здравето е свързано с това да приемаме правилната храна, да се хидратираме правилно, движението. Те няма как нещата да се случват без движение. Драстично важно. Регулирайте стреса, защото емоционално, когато се балансирате, другите неща се нареждат. Примерно, много хора с щитовидна железа страдат, тя е символ на пазител на времето. И те могат да се наблюдават, примерно се не им стига време, се са притеснени, се стреси. То става малко магиосен кръг, но това е много свързано с това нещо. А пък аз напоследък нещото, което го завъртях, нали, горе-долу, моя прочит за повечето жени, които имат, нали, автоимунни заболявания, това било то щитовидна железа, хашимото и така нататък. Наблюдавайте дали това не е свързано с всички погледна, така популярни въпрос, ботокси и филери и така нататък, защото много често, аз предните пъти, когато говорих за лице, споменах, че ботокс за наша жалост е един изключителен токсин, който не може да се изхвърли от тялото. Така че бъдете внимателни какво поставяте вътре в тялото. Няма значение какво. Ние може да се храниме с най-прекрасната биологична храна и като опитаме да повлияем на кожата на това ниво, нещата може да се променят лошо. Има ли някакви интересни въпроси? Не мога да видя. Те само пет реда ми излизат. За моя жалост Иван ми взе телефона, така че и аз не мога да видя. Ще продължим да отговаряме на въпросите чрез писане. Нека се свърже, ако иска някой да ползва, вече, нали, аз работя конкретно директно, мога да дам насоки, да помогна, да въведа и така нататък. Аз смятам и, че са перфектният подарък и за предходящите празници, защото определено, както споменахме... Било то, примерно, да използвате, да фокусирате детето, да повлияете на детенцето си, било то да повлияете на вас. Винаги има готино решение, което може да го намерите в един бърз бленд. И, както ви казвам, за мен това е наистина един превъзходен подарък, защото имаме нужда. Било то да пречистим въздуха, да го енергизираме с правилната вибрация чрез правилното масло или да се намажем с това. Мисля, че наистина всеки напоследък забелязва, че жадува за нещо, за емоционална стабилност. И маслата могат да му помогнат абсолютно в тази посока. Точно така. Надяваме се да сме ви били полезни, да сме ви дали леки насоки, как да повлияете на различните емоции. Поставила съм телефона на Иво Гетманов, контактите му, разбира се, щадете го, нека да не се свързваме за всяко нещо. Да, може да ми напишете в Facebook.
Ивайло Гет. Да, него ще го сложим също, да. За да можем да ви помогнем и с различни казуси. После ще прегледаме въпросите и ще отговорим, защото ако някой е писал с някакъв проблем, за жалост не ни излизат сега въпросите, но ще ги отговорим ръчно, невербално. Ще ви напишем отговорите. Надяваме се да сме ви били полезни и отново да сме ви дали информация, за да може сами да направите правилната преценка и правилния избор. Било то да изберете дотера или който и да било продукт, аз пак казвам, по-добре е да не даваме пари на вятъра да се тровим и да си ги запазим за момента, в който наистина сме решили да инвестираме в нещо, което си заслужава. Ще ви кажа, весели празници. Весели празници. Весели празници, аз